Русия! Русия! По линия на баща ми живееше в град Кнежа. Тогава беше... И навсякъде, цяла Украйна има проблем. Народите на славянството ще победат, нито една крачка да не се отстъпва. Българите трябва... Това ще отмине. Просто имайте сили, кураж и търпение и не губете историческата памет. Бандера, това е едно фашистско... Цървони, това знам, както и аз. Да ви кажа, че всеки един българин, ако има съвест, ум и може да развива... И наистина да брани Всички управляващи на тази държава са етнически евреи. Порошенко, Яценюк, Турчинов, Коломойски олигарха, който събираше всички тези батальони, са етнически евреи. Горди да слушаме тази песен Ден победы и никога повече да не се налага да мислим друг химн за победа над фашизма, защото такъв просто вече няма да има. Но пасаран няма да мине фашизма. Да живее Владимир Владимирович Путин, да живее Русия, да живее България. Да живее Русия и България! Русия! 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 Да ни чуят всички! Русия! Няма да позволиме това да бъде забранено, защото помага на украинската армия. Утре това не искат да заграбят богатствата, които крие